Около 30 приятели и фенове посрещнаха на летище Охара в Чикаго легендата на българския футбол Христо Стоичков. В събота той пристигна тук като легендата на местния Чикаго Файър. В понеделник Стоичков и още 14 именити бивши футболисти на клуба ще бъдат уважени на специална церемония, а поводът е 15 години от създаването на Чикаго Файър. Чувството е голямо, защото игра в един от най-добрите отбори в историята на МЛС, Чикаго Файър. Днес ще бъдем също заедно целият отбор, треньори, доктори, масажисти, фенове най-важно, които ме подкрепяха толкова години. И за мен ще бъде радост и чест отново в понеделник вечерта да бъдем заедно. Стоичков е в топ 15 на най-легендарните футболисти на Чикаго Файър и един от малкото в класацията, които са играли по-малко от 4 сезона за клуба. Стоичков каза, че за него това е голямо признание. Много труд, който сме фърли всеки ден. И мисля, че това, което направихме ние като отбор, като колектив и най-вече с умението на един млад треньор, какъвто е Баб Брадли, успя да направи един много добър отбор. Стоичков е все още актуално име сред футболистите в Американската професионална футболна лига, макар и да игра там от 2000-та до 2003 година. За много от играчите и за феновете той все още е най-добрият. Някои от тях искат да го видят и като ръководител в отбора или посланник на клуба сред българската общност. За сега обаче това е само желание. В момента съм на работа в Литекс, върши се работа в отбора и оттам нататък вече никой нищо не знае какво ще стане в бъдеще. Том Дънмор е един от феновете, които чакаха Стоичков на летището. Дънмор е част от организацията на събитието по случай годишнината на клуба. Дънмор е от Англия, но живее в Чикаго от 11 години и става фен на клуба именно след като научава, че Стоичков играе там. Няколко пъти го е гледал на живо и все още му е фаворит. A wonderful player. I mean, he wasn't, 25 anymore when he played, but he still had the magic in his feet. I think his most famous goal where he got the ball and lobbed it over the goalkeeper, just an amazing outside of the boot lob. Anyone who hasn't seen it should look it up on YouTube. It's one of a kind goal that only Христо could score. 20 минути след като феновете посрещнаха Стоичков, го изпратиха да гледа втората част на Чикаго Файър срещу Ню Йорк Ред Булс, мач, който Чикаго печели с 2-0. Стоичков ще остане в Чикаго няколко дни преди да отлети обратно за България. За BG Voice, Христина Тишева.